О, и аз искам. Аз нямам. Чакай, само трябва да се взема първи. Марко. Някой да я снима с нейния телефон. Страхотно се. Браво. Вигири. Стига, момиче. Разкарай се. Чакай сега, спокойно. Нека сега да се снима с който иска. Гледай мен. Идеално си. Браво. Страхотно се. Къде ти е усмивката? Дай малко усмивка да е, като ти кажа. Боже, искам моя клип. Много знам аз. Дай На усмивка. твой телефон. Притесняваш ли се? Добре, тогава като ти кажем да се охотняваме без да се стискаш ушите. Една хубава усмивка и не си бери гласа. Точно така. Точно така. Време на гърба й.